И здравейте, потребители, ние ще ви кажа какво да направите днес. Кликните един сайт. Ще оставя линк в описанието за моя сайт, да го видите. Човек, аз съм пантера, бе. Виж, човек, аз съм маска, това е била маска, не е било... Ага, това е било маска. Така. За начало пиши ALLE.BG и влизайте вътре. Справо споделя, защото много. Човек, аре в някакъв, дето има, аре в Hypixel. И така, тук ще ви изисква една регистрация. Аз нямам на Hypixel. И... влизай в моя сервер, бе. Аз нямам на Hypixel, човек. Окей, ще си направите една регистрация, после си влизате в ABV. И то... такова. Ради, я заглуши. Я ще заглуши. Ще кажа кога да заглуши. Стара? След като си заснима клипа. Добре. Такова черта... май... Не, човек, няма да заглуша. И така е, ще отворя тази страница и създадете на нов вебсайт. И после аз проверя съм хостера на този сайт. Ето, качу съм един от клиповете си. Да, и това беше, може да сложите тапети, дизайн и съдържание, снимчици, такива текстове, клипчета от YouTube, които сте качвали или пък сте гледали. Просто трябва да купите. И ето, добавя съдържание, видео и да, тук вече слагате адрес на страницата с видео. И после ще го запази, ще поставите линка и то ще ви кукачи, ето. И здравейте, хора! Да. И да, това беше от моя клип, ще го кача и сегичка. Довиждане от мене.